рамките на вчерашния ден проведохме редица срещи с останалите парламентарни групи. Стана ясно, че няма подкрепа за нашия подход, който е първо антикорупционните закони, след това разговори за правителство. Това ни поставя в ситуация да не можем да реализираме втория мандат, поради което сме готови в момента, в който президента ни покани, ние да отидем и да го върнем неизпълнен. Добър ден и от мен. Следва да се отчете начина, по който протекоха тези срещи с парламентарно представените партии. Имаше едно общо усещане, че предложения от нас подход, по който следва да протекат разговорите за правителството конкретно и общо за бъдещото управление на държавата, се възприема като позитивен. За първи път ние видяхме остри опоненти в пленарна зала да сядат, да разговарят добронамерено с една единствена цел. Да се намери път за изход от този тупик политически, в който ние сме поставени. Затова ние отчитаме самия процес, по който протече разговора с останалите парламентарно представени групи като позитив. И този подход ние тепърва ще следваме и ще поставяме като основа за решаване на наболелите политически проблеми в страната. Благодаря ви. Аз искам да благодаря и на президента, който ни даде възможност да проведем тези разговори и да тестваме дали в 50-то Народно събрание има воля да се справим с най-големия проблем на България в този момент, и това е корупцията и всичките зависимости. Няма да злоупотребяваме с времето и затова сме готови да върнем обратно мандата в първия удобен за него момент. Благодаря. Добре, големият въпрос е какво ще правите с третия мандат? Ако ви поканят за разговори, ще отидете ли? Няма ли да отидете? Ако ви предложат академик Денков същите антикорупционни промени? Няма никакъв смисъл в момента да обсъждаме какво ще се служи в хипотетична ситуация. Нека да се връчи третия мандат, нека да видим кой ще бъде носителя, нека да видим какво ще бъде предложението, тогава ще отговорим на този въпрос. Тоест отворена врата за разговори с третия мандат.